Секса между жени. Много интересна тема за повечето мъже. Повечето мъже, знаеш ли какво съм забелязала? Много се кефят, като видят лесбийско порно. Обаче в момента, в който видят гей порно и казват и такива, сякаш са видели сатаната жива пред тях. Mm-hmm. Защо се случва това? Гледах едно изследване преди няколко дни. В Щатите се изследвали различни вирове сексуалност. Хетеросексуалните мъже, които изпитват това нещо, много голяма част от тях са латентни хомосексуални. Това е абсолютно доказано. Стига бе, човек. Mm-hmm. Това не мога да го повярвам. Mm-hmm. Много странно ми стана. Примерно, моето гадже не харесва лесбийско порно, не си пуска. Но имам приятели, познати, които това нещо като го видят... Имах предвид за гей порното, не за лесбийското. Момичета много мразим тази дума лесбийка. Лесбийка. Много е грозна и... колко добре звучи лесбиян. Някакси е по-мелодично. Да, съвсем различно. Кажи ми как се случва секса между жени. Моля ти си по-близо до микрофона. Как се случва? Как точно? Първо, какво се случва? Второ, какво се случва? Трето, нали, и така нататък. Как се стига до кулминация? Искам стъпка по стъпка. Много детайлно искаш да ти разкажа. Да, нека хората да разберат, когато съм говорила... Секунда само да кажа. Когато съм говорила с мои познати и приятели, те ми казват, какво чак толкова се случва? Нали, едва ли не, отиваш, бъркаш си 2 пъти по дупките с извънение. Полизвате си, нали, там разни работи. След това ставате и си тръгвате. Повечето хора си мислят, че така протича секса между жени и там поцелувате си, помачкате се градите и си тръгвате. Защото гледат порно, което... Ефтино. Освен, че е ефтино, то не е релевантно на действителността. Mm-hmm. Защото много голяма разлика има между порно, което е снимано от 2 гей жени и порно от 2 хетеросексуални жени, които просто са ги събрали, за да снимат това. То се личи. Това клипче. Личи си за хора, които са правили секс с жена, за други, които, в смисъл за жени, които са спали с жени. За другите не е ясно. Те си мислят, че е това. Иначе, да се върна на въпрос. Да. Всичко започва както и при хетеросексуалните. Виждаш някакъв човек, който те привлича по някакъв начин. Имат независимо дали ще е на живо или ще е онлайн. Има някакъв клик, излизате на среща, дали на първия ден първата вечер ще си легнете или не. Няма значение, зависи от привличането. Разбира се, че се започва от леки докосвания, целувки, вигастия мили. Не, интересно ми, аз просто в момента визуализирам, да. Чула съм, че е доста по-емоционално. Чула съм, аз сега няма какво да лъжа, хората знаят, аз съм спала с жена. Доста по-емоционално, по-различно е. Има нещо обаче на моменти, което куцан. Лично при мен, това се е лично мое мнение, но може би, дето се вика, може и да не съм попадала, нали, точно на време, на час, на човек, на лунно затъмнение. Секса при жените е доста по-емоционален, повече целувки има сякаш, повече докосване. Много е по-нежен, по-сеншуал и по-чувствен, да го кажа на български. При мъжете имат една... Първо, от емоционална гледна точка, те са много от малки, са скопени емоционално, може много гръмко да звучи, обаче те са възпитани да не проявяват чувствата си, да не говорят за тях. Това се отразява във връзките. Жените имат нужда от нежност, от разбиране, като, например, си тъжна и отидеш да си легнеш в прегръдките му и той вместо да те успокои, да ти казва, фаре, стегни се, ако тук си се разбучава. Нали, това е неговия начин да му каже, че те обича по принцип. Това води до ти да своите проблеми и нещата, които изпитваш, да не ги споделяш с човека до себе си, а да ходиш при приятелки, с които можеш тези неща да обсъждаш. Има една приказка, че много хора могат да прегръщат с ръце, но с душа не са толкова много. Секса между жени задължително ли трябва да има душа, както казваш ти? Задължително ли трябва да е любов? Или може да бъде чисто техническо изпълнение? Не съм попадала на чисто техническо изпълнение до сега. Тоест ти не си техничарка.
Чакаш ли станаме за теб? Да. Виж, че имам доста добра техника. Да. Имаш доста добра техника и аз как казвам да. Не са се оплакали от мен до сега. Аз мисля да направя анкета. Не мисля, че има такъв механичен секс, както при мъжете. Това те питам, защото има много, много емоционално свързано с жената. В секса има нужда от кожа. Не знам как е в момента на български да се свържи с партньора си. Mm-hmm. Което доста често по време на секса с мъж там той е много по-перформанс ориентед. Ще се гледа са в тая поза ли, пък в фунали, добре съм ли. Страхотно. Винаги се гледам. Има ли огледало някъде около мене? 100%. Никой не му интересува. Знаеш ли, че жените, когато гледат порно, всъщност не гледат мъжете, гледат жените? Разбира се, че гледам жените. Интересно ми е тя как се справя и доста често съм, примерно гледам някоя маска там, какво прави, после го прилагам в леглото и в повечето случаи не се получава. Но да, така. Нека да се върнем. Секса между жени не може да бъде техничен. Трябва да има любов. Трябва да има кожа. Той Какво друго техничен, в смисъл, но не е механичен. Има разлика. Той е техничен, но не е механичен. Тоест не е айде. Ти много ясно, да. Много ясно усещаш, когато някой не е тук, докато правите секс. Когато са между две жени. Искам да ти кажа, че и мъжете го усещат, просто не ги интересува. Да, в смисъл мъжете чисто животински могат да отидат да си направят кефа, да си начешат красата, докато жените, те са емоционални същества. Те никога няма да отидат да изнемрат, така, защото просто я е зачесал носа. Секс играчки. Нужни ли са в секса между жени? Само да кажа, че според мен са нужни във всеки един секс. Няма значение дали е между жени или между мъж и жена или между мъж и мъж. Абсолютно се съгласявам. Даже много ме е яд, че в 2022 все още срещам хора, които нямат вибратор вкъщи и мъжет, които казват, че ревнуват от вибратора. Ама от какво ревнуваш, че ще е по-голям и че свършваш всеки път? Или когато ти например, 200 неща пак в главата. Какво ще ревнува, ако жената, например, свърши с вибратора пред него, той само може да се изкефи на тая готина гледка. Момчета, купувайте вибратори, обичайте ги тия жени. То не е само с шока. Ако се чуете какво да купите на жена си за рождения ден, ще я направите много щастлива. Това е правилното място. Между другото, някой секс-шоп може да се свържи с мен сега в момента. Имала съм такива познати, които ми казват, че момчетата им ревнуват от секс играчки. Задавала съм въпрос по улиците. Правила съм цяло предаване и мъжете ми казват, за какво ми е секс играчка при положение, че аз си... Да, защото те не разбират разликата между женското тяло и мъжкото тяло. Всичко се върти около този пенис. Ти знаеш ли колко начина има да свърши тази жена, дори без да участва този пенис? Той има такъв пиедестал е сложен. Негово величество? Ако питаш някой мъж, ще го каже това? Разбира се. Да. Ще го каже, обаче после като жена му се тръгне с някоя друга жена, знаеш как го преживява това? Може би е болезнено, предполагам. Не съм... Много им е трудно на егото. Да, защото реално... Обаче на жените не винаги пениса им е достатъчен, не винаги тя може да достигне оргазъм чрез вагинален оргазъм. Само от това. Отделно свършват супер бързо. Статистиката показва между 3 и 13 минути е хетеросексуалния секс. Колкото толкова. За това време тя жената му се възбудила и вече трябва да... Той е свършил, обръща се и заспива. И тя какво прави? Тук мога да те оборя, защото мъжете по принцип повтарят. Може и да свършват за 3 минути, но по принцип там даваш им 20-30 минути, пие една биричка и може да повтори. Не всички, но примерно там да кажем, че са много малък процент. Защото и аз съм спала с мъже. Да, и това ще те питам, това ще разкажа, защото е интересно, но мъжете не винаги сякаш ги интересува дали жената свършва. Мисля, че са доста егоистични.
в това отношение. Всички мъже, с които ти си спала, са били егоистични. Много голям процент от тях. Мисля, че генерално, защото сме възпитани от едни поколения, дето там жената е срамно да свършва. Не мисля, отделно секса е табу в семейството. Не мисля, че ние сме възпитани да даваме това удоволствие, което ние изпитваме и на партньора ни. Доколкото в гей отношенията там няма такива неща. Мисля, там всички свършват по цяла нощ. Едно голямо свършване. И пак, кажи и ми, пак, с мъже или с жени си свършва повече? С жени. С жени си свършва повече. Секса между жени. Без секс играчки възможен е. Да. Това бяха ми го задали, между другото, като въпрос и заради това ти го предавам. Възможен е. Че можеш. Как? Имаш уста, пръсти, дори с крак мога да чукаш, ако си 39 номер, ако си повече, може. Тогава вече. Може да боли. Секс под влиянието на алкохол и наркотици, за или против си ти?